Здравей! Разбрахме, че имаш рожден ден. И се събрахме тук на Ошопе да ти направим нещо като видео за рожден ден. И така. Уф, тази кола пак нещо закъса. Уф, сега какво ли да правя? Абе, дай ще звъна на моите хора. Ало, Кали? Къде сте бе? Къде сте бе, банда? На младежко. Скоро ли започна? Айде бе, сега на какво младежко? Вземи им каже да дойде тук да ми помогнат с колата. Айде, моля те. Говори Дани и се е готвил. Оф. Айде, какви сте сега религиозници па и вие? Вземите елате да ми помогнете. Леле, Цвети, да знаеш какво сега ще правим? Ще бутаме колата на кака Мариана. Тя закъса по средата на пътя. Еми, Мариана. Какво да се прави? И вече когато се кани някъде, тя да познава хората и да знае, че не са... Да, нещо. Добре, само че ето как трябваше да се разлепиш. Абе, какво си трябва да снимаш, момче? А махай камерата, бе! Така, по прозорец ли бе? Хора, мисля, че трябва да бутнем малко тук. Оф, мале. Успех на нас. Успех. Ай, моите момчета и момичета, натискайте, натискайте! Давай! Оп! Давай! Айде, по-живо! По-живо! Давайте, по-бързо! Заключи се! Айде, бързо! Давайте! Газ! Дали ми телефона, изчакайте малко. Ало, браточка, какво става? Чай да видим В тук. Елимпелин съм. Снимаме в момента видео за рожден ден. Айде, давайте! Давайте газ! Няма да мога днеска, че съм малко зает. С бутане! Давайте газ! Давай! Сами, давай! Айде, че почва младежкото. Колко часа? 6 без 20. Вярно? Да. 20 минути ще го изкараме. Беби, я пробвай сам. Да го бутнеш. И да, и аз се пипам тази кука. И Усечеш ли ли? Айде, че Ивито ще отключи по-бързо, бе, момчета. Давайте, по-живо. На мой дясно. Още малко остана. Надясно. Дай малко надолу. Иве, оп, пипни и ти за късмет. Абе, това пиронче тук трябва да се отвори. Чакай да пипна и аз. Пип in the name of Jesus. А ти, маняка, имаш и бензин. и за какво ти е бензин? Много е скъп в момента. Нали? Ще имаш някакво човешко си. Ела. Абе, сестра, то на теория става, ама на практика Не, никога не се. Значи по-скоро да, или от тази страна. От тук има палче, обаче... направи точно? Не, винаги държа ръчката. Винаги съм вътре и държа ръчката. Импровизирайте. Импровизирай така, разклати го И като наляво го надясно. отворя, Айде, влез и ти. и като го отворя, Ако не стане, аз отвори да го след отворя, 15 значи- минути, псува още 15 минути. Що? Псува французите.
Защо? Защото как може да измислиш А, такава но работа? верно Ами си. верно е така. Верно си. Погледни сега и трите пръста отаковах и ни един не успях да отворя. Ама каква е целта да се избута или да се... А? Импровизира бе човек, разплати го Няма така, да е няма. така. Значи Само не не може куката, да- ами да напред, бутнеш да. това желязо, ако можеш на някаква посока. За да се изкарат куката, е по възможност дясно. Абе това ли е с някаква сила? Сигурно Не е със сила. Не е, сила. лъм. В крайна сметка, пробвай сила, па ако трябва, то ще си каже. Без сила. Това се дига е така. Я ви ето А. къде. А ние бараме това, където се захвана. А ние бараме това. Е така. Ето само е така, вкараш и е така пръщи. Браво, майсторите, браво! Браво! Супер, отворихме капака и сега И сега където е какво? проблема. Това да не. Абе, О, Како Мариана? Абе да не е от акумулатора. Каква да? Его бе, той е... Чакайте, Бари ли? Я барни, ако ме фане ток. Да умра аз, да не умреш. не тебе да те фане бе, Това е. Аз май незначителен. братска любов. Да, Ю, да. Да пипна и аз за късмет. Йоан, я ударя на молитва, моля. Добре бе, Моли се с вяра. ама откъде ли Я идват? върнете ключа да видим, то вече трябва да се е оправил. беда. Абе не бе, я бе да не биде тук от това за чистачките. Абе, де да знам. Я погледни. Има нещо. Па нали си разбирач? Не, нищо. А вижте тази чистачка, Не че от нещо това. накриво, а? Нещо е криво. Я я Не, от оправя. чистачките. Абе, това ли от чистачките? Аз ще ходя до края. Абе да не биде... Абе да не е Да не биде от маслото бе, да. Я? Ама не искам да я покажа. Ако се взриви нещо. Нали мене ще ме отнесе, ти ще останеш жив. Момичетата стоят тук. Не е от маслото. Я Ами душни. виж как пуши. Или така ми се Мериш ли струва. Да, пуши. Душници. Ей, как? Я. Добре. Я. Пини си. Я. Близни, може и да ти я реши. Мириш толкова хайна. Не бе. Хареса ли ти? Вземи сега, не е от това сами. Добре, мислите. Сега Съгласен къде ли мога си? да е това според вас? Да не е от това да е претоварила свещите. Ма някой да духне свещите, че ще се опари някой. А, така, браво, Сами, браво. Чакай да изключим Ни акумулатор. от свещите не е, нали? Не знам, бат. Абе, Благодаря. Ето. Да видим в списанието. я отвори да видим. Май е в... Чакай, тук, стоп. Нека е тук. Айде, мой. Не е от това. Да, е моето уче. Ето, свърши списанието вече. Тук некъде Тук го няма към този края ще Я да е. дай да видя. Не, остави на Анди. Анди трябва да знае къде е. Ето. Да не е в... Ето. Кое? Ето. Какво е? Това ли е двигател? Какво е това? Смене на двигателя. Може от двигателя, да. Да, взем се. Двигателът. Абе, тук май пише да се помолиме преди да затвориме капак. Верно ли? Я прочети. Да Да. се помолим те преди да затворите капак. Може и да проработи. Тия механици са, просто нямам думи, ама... Френска Аз работа. взем се помолим, а? Айде. Айде, баци. Айде. Fire! In the name of Jesus. Нека да запали тази кола. Да не хване да спре път. Да. Точно така. Амин. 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 Ами. Супер! Честит рожден ден, Цвети! И какъв е извода от цялата история, деца, елате сега тук го кажем, какъв е извода. Да не мирише маслото. Преер, моя майките. Къде съм аз? Преер.
Първо, не трябва да си слагаш носа у маслото. То може да станеш като Стани. Да, Стани. Не ти го препоръчваме. Второ, ти какво ще кажеш, Вики? Какъв е извода? Моля, аз да Проблема не добавя. беше в чистачките. Да. Нито пък в маслото. Кажи Още, като се отваря не така отстрани малко. Това да го имаш преди, че ако ти се налага да отваряш колата. Отстрани. Не така отстрани там. Ще го видиш. Ще го напипаш. Абе, по-добре да те викам тебе всеки път. Да, това е много важно. И извода от цялото нещо беше всичко е възможно за този, който вярва. Да. И всички неща са възможни. Така че използвай това, използвай силата на молитвата, използвай вярата. Дани, ти какво ще кажеш по въпроса? Така ли е, да? И ти така мислиш. Даже и той дотърча, защото той постоянно се моли, сега ще води младежка, ти няма проблем с колата. Днеска съм пастия на Като се върнеш, може да И като се върнеш, може и да е Ники ще го прати на нека втората. И като цяло, това е. На 3, честит рожден ден. Честит рожден ден, Свети! Сега се да. Честит рожден ден на те! Честит рожден ден на те! Що рече? Честит рожден ден, скъпа Свети! Ей, група! Елате! Заедно! Честит рожден ден на те! Добър ден. Честит Happy Birthday. Аз идвам от погребение и затова съм много сериозна. Тя да вие са. Какво беше? Имам и черно яке. Ти си много свят. Много красив. От вчера. Това е ясно вече. Честит рожден ден, како Цвета. И забравих си думите. Давай към сам. Честит рожден ден, Лело Цвети. Пожелавам ти всичко най-хубаво и да се върнеш в България. Ти пай ти. Честит рожден ден, Цвети! Пожелавам ти да бъдеш много щастлива и винаги близко до сърцето на татко. Сигурно си. Да, ни поглеждам. Рожден ден, много благословения ти пожелавам и да си жива и здрава. И успех. Честит рожден ден, много те обичам! Към Кали. Здрасти! Предизвикват. Честит рожден ден, пожелавам ти да си прекараш добре. Честит рожден ден! Мамо! Пожелавам ти всичко най-хубаво в работата. Само успехи. Много приятели там, където се намираш. И ще да идвам за Рождество. И да, това е. Аз май имаш още нещо какво да кажа. Наистина си много ценен човек за нас и започнахме... Бобе, Какво? нещо каза, ей, Добре. Нещо мириш много гадно. да не би да си седнал на нещо гадно. И наистина се надяваме това видео да ти хареса и така малко да се доближи до нашите уникални личности, с всичките ни кусури, но знаем, че ни обичаш такива, каквито сме и наистина дано батеники поне ти донесе нещо по-хубаво, отколкото ние. Това беше много тъпо, ама... Честит рожден, Лело Цвети, да си жива и здрава, да си дойдеш по-бързо в България и това. Честит рожден ден и от мен. Искам да ти покажа нещо, което не трябва да забравяш. Ето това. Айде сега нещо всички заедно.
Павчо! Пак ли, Пав? Как той си каза? Нещо бе, Павчо! Пожела, Яне. Да, че иска с нея да си на море. Пожелай. Ами добре, Признай си. пожелавам да ходим заедно на море. Пожелаваме ти вода. Тя ми каза така да кажа. На твоя сметка. Да ходим на китайски. И он ще му дава парите, но той после ще му ги върне. И он ще ми даде парите, тя ще ги върне после някога. И общо взето е това. Аз ти пожелавам винаги да си щастлива, весела, засмяна и да имаш винаги успехи на всяко място, на което Бог те постави. И да бъдеш благословен и светлина. Тук, Ники, виждаме ли се? да снимаме и тебе. И да бъдеш благословен и светлина там, където си, и наистина да бъдеш бил до сърцето на татко. Където искаш да си винаги. Айде от мене, честит ти рожден ден, много ти здраве, много да си здрава. Стига бе! Да си жива, да си здрава, все хубави работи ти се случват. До година, до Амина. Да, това като такова стане и стига с тия тръби фърлят бе хора. Алергичен съм като това. Да, бе. Така. И все в Англия са хубави неща, хубаво време там да ти се случва. И така. И вече почва да се изчерпва, мога да прехвърлиш кабалкия Сави, че той дава някакви идеи там. Както видя слънцето, такова слънце има в фон, като в България. Добър синоптик. Къде отиваме? На луната И там какво ще правим? ще надуваме балони. И По ще... случай твоя рожден ден. И още какво? Ще дадем торта. Аха, Ти ще черпиш. добре. Разбрах. Край. Айде качава! Ама трябваше да го таковаш, бе, човек, трябваше да го надуеш целия. А ти защо ми даваш камера? Трябваше някакво рандом ли да минавам. Ми минаваш спокойно. Петрове! Гоня те през нощните клади. Аморяки! Абе, Вики, бе!